Всичко е с натрупване от миналите години. Ръководствата, които са били и ръководители, и треньори, и хора, които работят в клуба. До тук са докарали клуба, че виждате, че в момента едва ли не изпадаме в ситуацията на ЦСКА. Всеки трябва да си понесе нужната отговорност, която са докарали клуба до това нещо, защото който и да дойде в момента тия 20 милиона или там, колкото ги упоменават хората от клуба, трябва да се плащат. Така че всеки един до някъде е допринесъл за това нещо. Нали? Говоря от високите етажи. Сега ние треньорите долу, които сме били и на първия отбор, едва ли сме докарали клуба до това състояние, но мисля, че ръководните фактори те трябва да носят отговорност. Според вас, какъв е изходът от ситуацията за Левски? Какво трябва да направи клуба, ръководството, за да излезе от тази криза? Ми трябва да намери човек, който наистина ще милее за отбора, ще застане. Нали, ще милее за клуба, да спаси тези финансови загуби. Нали, много са, огромни са, но аз мисля, че в България има много такива хора, които наистина могат да се захванат с това нещо. И колкото по-бързо се намери този човек да изкупи всичкото това нещо, което е сътворено в годините назад, толкова по-бързо Левски ще се съвземе и толкова по-бързо Левски ще бъде това, което е бил в годините назад. А каква трябва да бъде ролята на привържениците на отбора? Привържениците в момента трябва единствено, което трябва да правят, това е да застанат за отбора. Дали играе добре, дали не играе добре. Ситуацията е тежка в Левски и те са единствените, които могат да помогнат, защото те са милиони, да помогнат на отбора да го дигнат, да разберат играчите, че тези фенове идват заради тях. Задълженията и всичко останало, което е в клуба, тех не трябва да ги касае. Те ги касае единствено резултатите. Хората идват за да гледат хубав футбол и Левски да печели. Това е много важно. И ролята на феновете е точно това. Другите неща, които имат да са там, които си говорят, нали, че искат акции, мисля, че това не е най-важното в дадения момент. Нали. Най-важното в дадения момент е да се стабилизира отбора, нали, да се помогне на този млад треньор, който е там, нали, който и дава и мило и драго за този отбор, бил е толкова години там и съм сигурен, че ще успее, но тук е ролята на феновете, може би тази седмица и другите натам, да бъдат на стадиона, независимо какви фракции, какви... Откъде са фенове, мисля, че трябва да са на стадиона и да подкрепят изцяло отбора. Нали? Това както направиха и с Горна Оряховица, макар че отбора не победи, но се видя, че има хора, които наистина обичат клуба и са там. Но тази седмица наистина ще бъде много важна за Левски. Говоря в спортно-технически аспект и хората наистина трябва да помогнат. Мисля, че с една-две победи и с увереността на хората, нещата в поне в спортно-технически аспект ще тръгнат. Вие добре познавате Лините Позяков. Смятате ли, че той има качествата да така да търси Левски от игровата криза? Правилният човек ли е той за Левски? За мен е да. За мен е да, защото той, този човек, както казах, дава мило и драго. Бил е толкова години, знае какво е Левски. Участва в много добри моменти за този клуб. Въпросът е, че, пак казвам, вътре самите футболисти трябва да го така да го проумнеят това нещо, че те са хората, които трябва да изведат Левски от тази криза. Треньора е до пейката, оттам нататъка са играчите. Треньора може да иска много неща, да казва много неща, нали? И съм убеден, че ги е казал, защото в подготовката, които са били в Кипър, знаят много добре Левски по какъв начин играе. И тук сега, като се върнаха, виждате по какъв начин играе. Но това са хората, които те трябва да покажат, нали? За какво става на въпрос на терена. Мисля, че в България максимумът е това, че футболистите правят треньора. Значи, ако футболистите почнат да печелят, тогава никой няма да си задава въпроса Елин Топозаков ли е правилният човек. Нали? Ще казват всеки, да, Елин Топозаков е това. Въпросът е, че в дадения момент липсват резултатите и всички са насочени спрямо него, което е нормално, нали? Защото Левски не може да си позволи да не побеждава. Но да, за мен е той е правилният човек. Смятате ли, че при тези резултати едно поетапно налагане на юноши в първия състав ще бъде удачно към този момент?
С оглед на това, че много трудно може да станат шампиони Левски, мисля, че могат да се налагат юноши. Но пак казвам и след старта, който стана сега, нали, пак всичко опира до психологическа настройка на играчите. Мисля, че всеки един състезател вече излиза с друга нагласа, когато не върват нещата, и точно ако се заложи на тези юноши, не се знаят как ще им се отрази психологически дадения резултат. Но за мене е правилно, и аз съм на мнение, че един Станислав Иванов има място на терена, независимо от ситуацията в момента в Левски. Този човек за мен има огромно бъдеще и трябва да му се дава шанс да играе. Когато вие работехте в школата, Левски доминираше в почти всяка възрастова група, често ставаше шампион. Сега обаче времената са други. Отборите от школата на Левски, дори те не са в първата тройка, някой от тях в класирането. Защо се стигна до този регрес на синята школа? Отдавна не работя, вече 3 години не работя в школата на Левски, така че не искам да давам оценка какво е сега и какво е било. Времето, което сме работили ние, или по-специално аз, когато съм работил, сме имали резултати и мога да кажа смело, че е доста добри резултати, защото сме печелили и купи, и шампионски титли. Нали? Сега ръководството е друго там, треньорите, нали, по-голямата част са други. Всеки отговаря за собствените си действия. Нали? Жалко е наистина, че това, което гледам и аз, отборите на Левски са в средата на таблицата и може би втора година вече няма да имат шампион, което не знам на какво се дължи, но мисля, че цялата обстановка в клуба се отразява и на школата. Всека година казваме, нали, други хора са го задавали този въпрос, нали, защо не се направи една нулева година? Да, ама кой до ден днешен смениха се толкова ръководства, толкова треньори и никой до ден днешен не каза. Казал такова нещо. Почваме, тази година няма да разчитаме да гоним шампионска титла, обиграваме отбор и от другата година се връщаме на сцената. До сега никой не го е направил, нали, защото всеки иска и всеки казва, не може Левски да се бори, да бъде посредствен. Трябва да е първи. Да, трябва да е първи. Всеки го желая и го иска искрено, нали? Но да, трябва да си и възможностите малко да си прецениме къде са ни. Но не може пък и в тази ситуация, в която сме в момента. Ние в момента ще се радваме, ако станем втори. Не може Левски да се радва, че ще е втори. Това е просто е несериозно.